Очаквайте само по телевизия Туризъм. Живо здраво от Рила планина. След зимното изкачване на връх Мальовица, сега е време да направим и лятно изкачване, защото лятото откриват езерца, рекички, зеленина, която зимата е завита под дебела снежна пелина. Ей тук нагоре, трябва да излеземе там на билото. В зеления рай на Рила планина сме. Е, вече е малко жълт, но ако дойдете тук на пролет, ще е 100 пъти по-красиво. Всичко ще е зелено. Авторски филми и документални сериали. Оригинални истории и любопитни информации. Виж България по телевизия Туризъм. Маршрутът ще е горе-долу класически. Нещо ми се върти в главата да го удължа малко през Мальовишките езера. Гледайте филма по телевизия Туризъм. Ето ни на един от най-посещаваните върхове в България – Мальовица. Тук все едно има концерт с толкова хора има. Висок 2729 метра. Името му е свързано с Мальо Войвода, който е загинал тук в района. Гледайте филма по телевизия Туризъм.